какво правите, хора? Аз съм Власко Дон 2001 и така. Значи, ще започна кариера на FIFA 13 с Кармайн. Така мисля, че се произнася отборът. Ще играя на Professional на Брънтън парк. В момент само някакъв по-голям. Ето на този Брънтън парк. Така, значи ето го Брънтън парк. Значи няма как да играм в Европа, естествено. Значи имаме малък бюджет, искам да съм с малко по-слаб отбор. В смисъл, защото, значи се казва Арсен Венгер. Просто не искам да спиша истинското име. Така е нарочно. Значи той мисля, че беше французин, доколкото знам. Така. Значи сега ще ви покажа съставът. Така ето играчите. Значи тия са на трансфер листа, много малко играчи имаме. Само 19, а то 18 само за такова. Значи отиваме веднага на байп. Такова и агентит. Трябва ни един нападател. Аз съм играл с този отбор, направих го гранд в Англия. Спечелих абсолютно всичко по едно време. Така че атака ни трябва. Ония бек го направих. Го направих 81 оверал. Тим Пейн. Добър играч Тим Пейн. Не чак толкова, само за такова разполагат парици. Много малко парички имаме. И затова дам на кръцяло. Значи ще бъде титуляр, смисъл. Ето виждате колко малко пари имаме. Затова отивам на бюджета Акселш. Вижте обаче тук има едно доста интересно нещо, виждате. Тук 500 и няколко. Така, сега пратя такова на така. 39 000 и само на двама и по 6 месеца, така да имаме малко повече пари и да купиме някои. Значи искам да, не знам, това не мога да преведа, искаме да стигнат до 32 финала, нещо такова. Ако не се лъжа, значи играем в 3 купи. Така, значи те са приели, сега да му правят такова. Значи клипът не искам да се протаква и затова. Значи ако купа нещо, след малко смисъл, искам да търси харвати и бразилци на 9 месеца приятел. Така, ако извинете, ако чувате нашите. На 3 месеца пращам по бразилци да търси. Така, добре, ако има нещо, ще снимам. Здрасти, сега ще използвам опцията, ето тази опция. И ще им искам 50 000, пък ще да става, пък ще да ми ги дадат, дано да ми ги дадат. И ще снимам, ако ги дадат да ми ги дадат. Добре. Купа нещо ще снимам. Така привличам Тим Пейн за 2000 заплата. Той е много добър играч. На 19 години само. Сега ще го наложа в титулярите. Ето го. Тим Пейн. Само че много малко играчи има. И аз за това ще направя едно нещо. Значи сега пусна най-добрите. Ето този. Ето този лук. Лиам. На място на това. Не, че имам нещо против на този лавбек. Да видим кой е по-добър лавбек. Не, ето това е левия бек, може би. Охо. Матю Робсън е много по-добър от Чантър. Но нямам нищо против така. What the hell? Ето така, сега купим някакъв защитник, пък какъвто ще да бъде. Извиня се за това. Но ето сега, значи искат 190 милиона за ето този Жером. Който аз няма как да ги дам просто. 150 давам. Скъпо ще ни излезе този играч. Тези двамата са приели.
Значи ще ви предложа 250 само заплата. Хо-хо. За първи път предлагам такава малка заплата. И на Бронли, на Патрик да Силва. Просто е така ги купувам играчите. Е така. Просто няма как да дам по-голям. Просто трябва играчи то да има и затова купувам. Сега малко да увеличим заплатата. Нещо в сорта на ето това. 3000. Така привличам Нейтън Ейк под наем. И ако има нещо интересно пак, ще снимам. Привличаме Кристофър Жулиот от Фрайбург под наем, който той ще остане. Като има нещо, ще снимам. Така, оферта сега за Пол Триумбъл, което го пращаме. Просто той ни е безпомощен. Така, бият на някакви хакен. Лошо. Няма нищо. Като има нещо интересно, ще снимам. Тя на размазват, не знам какви са. Така, някакви играчи получаваме. Този не го знам какъв е, така че няма да го приемем за сега. И да видим сега какви бразилци получаваме и то няма да го приемеме. И така завършваме 1-1, но Нейтън Ейк получил червен картон. Оферта за този играч, който ще режетна, защото нямам пари. Играч аз пари. Така, значи сега ще има край на сезона. Значи календар къде е. Значи очаквайте в другия епизод тези три мача, този мач срещу Лейтън Ориент, срещу Нотингам и срещу Джилингъм. Сега да покажем склад репорта, да видя нещо. Значи да ви покажем състава. Този ще е титуляр, този. Той може да играе, той не може да играе като такова, но такъв принуден съм е. Кристофър Жулиот, много добър играч. Нейтън Ейк, като кому е да играе обаче. Матио Робсън, невероятен играч, който на 28 години на нищо. Брат Потс, Джеймс Барнет, Лиам Ноутин, пай новото попълнение. Марк Бек, Майк Идорд. Те не са много важни. Нямаме никой играч под даем, който е изпратен. От мен това беше. Надявам се да ви харесало и чао!